Практиката на водещите онкохирурзи показва увеличение на случаите и подмладяване на карцинома на гърдата, като такава е тенденцията в цяла Европа. Колкото по-рано се открие това заболяване, толкова по-големи са шансовете за излекуване, напомнят те. Заради пандемията от коронавирус тази година пациентите отлагат посещението си при лекар с по 2-3 месеца. По принцип, нас като онколози, оптималният срок, за който е прият, се смята, че в рамките на 2 седмици след поставяне на диагнозата, пациента е желателно да започне някакво лечение, било то предоперативна химиотерапия, операция и така нататък, но това е теоретична постановка. Все пак не се съобразяваме с условията, в които се намираме. Добре би било, все пак, пациенти, които имат оплаквания в гърдата, да се постараят в рамките на месеца да стигнат по някакъв начин до специалист. Това е нашата препоръка. Сред най-важните рискови фактори са наследствеността, раното започване на месечния цикъл и по-голямата плътност на гърдите. Тревожен симптом са задебеляване на кожата на гърдата, болка, зачервяване, напипване на бучка, секреция от зърното и тогава се отива при специалист задължително. Дори и без оплаквания, за жените над 40 години е задължително да се прави мамографско изследване веднъж на 2 години. За младите момичета се препоръчва ехография. Заради COVID-кризата препоръките за профилактика и лечение са леко променени. Препоръките, които ги получаваме от Европейската за онкологичните заболявания по възможност да се наблегне повече възможностите на телемедицината, да се избегнат директните контакти, ненужните, казвам, директни контакти. Има възможност в момента мамография, ехография, това всичко по интернет да бъде консултирано. И има една препоръка, по която касае директно лечението, да се избягват в условия на COVID-инфекция, профилактични операции, профилактична мастектомия, също така и реконструктивните операции да се отложат малко във времето. Тази година заради пандемията традиционните кампанийни прегледи, които съпътстваха месеца за борба с рака на гърдата, бяха силно ограничени. Но всяка жена може да се обърне към личния си лекар, който да я изпрати при специалист. Никой не е върнат, категоричен е професор Байчев.